Contra todos. Prepárense, sentinel. Vamos a mostrarles cómo trabaja el primer nivel. Nuestro UAV está en línea. Reconocimiento con UAV a la espera. Mike, tí. UAV aliado encima. Epa.
Nuestro UAV está en línea. CEM listo. Enemigo atentado por CEM. Equipo y movimiento de EXO desactivados. Dude. UAV a la espera. UAV aliado encima. Bombardeo listo para la acción. Bombardeo aliado en camino. Atentado por CEM. Equipo y movimiento de EXO desactivados. Mamă, ce teba. Nuestro UAV está en línea. UAV enemigo encima.
Aliado en camino. UAV enemigo en línea. Nuestro UAV está en línea. Are copraș. Ștorn Costana. Na Xbox. Не може. А, знаеш какво направи? Чакай, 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 заеби. Чай ма.
Text. Ти що ця сторил друго IP човек, да ти е с отворен порто, е нали? Ти написа това, което е с отворен ти, така ли? И пак не става. Ну, цака малко с бота, ти ли ма гляда сега? Ба, човек ще трябва до вас да ти го оправя. Не, бе, не дей го резка, бе. Аз не съм го рескал. Не бе, ти прой сега с кабел, бе. А, прой тогава без кабел, ай. Ако... По Xbox звънка е направо. Айде. Чао.
Чуваме ли са? Е, това е. Ай. Влизай в моята игра. Кое бе? Добре, бе, това къде, къде трябва влизна са. Е, фак. И? Да влизна с... Да, бе. Супер, Винс. Това е вид като зомби сървър на CS. Нали? Да. А, аз скоро чакам ме. Не бе, викам, ко чакам да те добавя, той ми заредил, аз тук се я и чакам. А, бе, знаеш, че сега не мисли за твой скелет, дед си беше направил. А, нищо, тук нямаме клан. Добре, ай. Влезна ли са? Аз съм пуснал стриминг. Ти ще не пуснеш, бе? Е, бати си. Да пускам ли бускара партида или? Пускам ай. На квот... А... Да, кача ли аз сент? Не. Що е? Знаеш какво, дай да те направя лидер. Че сега... Фанат имаш ти, екстрикта? Е, както преди един вид. Аз така, ако ги стървам... А, мога, мога, ама... Трудно, през устата трябваше. Не мога правя свирки. Да. Лош. Проблем. Не. Да, за те добавя, не можеш ли да влезнеш при мен? Да, ти нещо да... Чай. Нещо май бъгнала играта. Чай, аз направо се включа при те. Да, партия сте говорили с привада. Ти спуснал партида привада, бе. Ало. Кусна, брат, ти, бе. Нем... Не ми дава влезна при те. Ти вече е зигнал трети ранг ли, бе? Машина.
pecini și lumină ne fac. Asta e cazul. Deci nici fie toa se stă, fie mașină. Da. Е, аз не съм играл на това. Добре, само... Сега ще пусна лидерчул. Ай. Давай. Търси игра. Сала се рада ми пише. Що? Чакай да га. Защото това се играе един по един, не можеш в екип. Им тога, ай тога, кажи ми за концета. Им пиши, че твоята партида е привала. Не. Мен ми даде. Ама, кад пусне играта и ще изхвърли. Ей, глей. Пускал. Ето, те изхвърля. Чайто пише компетенция, алиадос пара комбатир оферт. Не знам. Не знам, че. Да се им пълним слова. Твоята пома кефи да ти кажа, сменям тя. Подари ми една. Да. Ще ще е яко. Ама... Секи. Сто процента и се сказа, лето, не е забавно така. Да. Висай, всякъв слот друге. Ти ко... Това е от трети ранг екипа, нали? Това е на трети ранг екипа. А, това е дети дел. Бронята е яка. И аз искам такова оръжие. Е, не, боже, той ти пада прецисион 3, бе. Знам. I know. Аз го фърлих това. И мен ми падна. Давай ти спомагак левай. Ма тука не знаеш. Кога ще пусниш? Що е? Фосо ко беше? А, фосо пускай. Да, аз като не съм играл бая време и съм забрал вече. Пускай, пускай. Да па и на сула, ее. Ай, дай. Много ясно. Ето късичките са мой ранг почти, ее. Има един 50-ти ранг, който е... Това е висо. Да, има... Да бе, чакай си. Сапрана нуб. Че един е пусна от нас.
Ah, nup. Da, bă. Mă, că ce li mașe în zoat, nu răși el să băgnă, tva. Opa, gleaș neacă vdruc. Ни май, защото майта слушат и моите хора, които ме гледат, които са нова в момента. Надявам се, че лека по лека ще вземат се дигат. Шикатето. Да, ето тя валят много пари. Майка ви путката. Не знам ти къде беше човека, ама тя ме стрелят от всякъде. Я ще гранати, е гейчета. Уф, то за малко връз. Тако. Гледаш ли? Уф, къде бе? Добре, взех го. Майка ти да е бал. За колима той. Аз умрях, те му отрепаха. Аз сега докато свикна малко с играта, не бях играл от бая време. Обе. Ба, то нуба му отрепали. Скракали. Аз трябва да се науча. Аз още фърлям на старата такова. Е, не. Ех, за малко да влебаха. Но супер лесно нас. Ей, само как им фърлям град, къде гледат. Опа, стои. 196 вече с граната. Съм много добър с граната, викат ми Георги гранатата. Фак. Аз не знам дали се виждам се. Ей! За малко. А, пич. Към чето ще ме трябва, това не от мой. Абе, пич. Комшинката тук оргазъм е, но... Не знам кой навиждат, кой навиждат. А, защото имат роботчи тук. Опа. Пакете де аюда енемиго ен камино, пункто калиенте детектадо. Пункто калиенте идентификадо. Като уиштанци. Ба, не мога си завърти езика, чукай. Стига тебе, пиленца. Второ място съм, пак не съм играл от супер много време. Смята, ако бях играл всеки ден, както си играех преди. По 24 часа на ден нямах живот. Бега, пиленце. Бъде пиленце, припадко, да ви бъде чукал, сладко, сладко. Сривите това тъпто е, майки ти пукал. Ех, смееха пунтото калиенте. Добре. Гошко цака тук.
Okay. Mai, ce te vama zic. Ei, hey, în sonzio. Jau. Oprește, pici. Feeling no. Oh, viteau cu. Mai, că te putcă, te-a făgă, să scriu. Това сега речеш, може ли се иска да начуи, да види кой играем. Идас, и само псуваме. Не е вече аз. Съм много зле, ти си 7-11, точно закът за твой левел си. Ай, тук смениха пак. Вече май са малко нъпчета. Що му ги трябва така? Къде са блъскат стената и смислят, че играта? Какво си кликнал тук? УАВ енемиго енцима. Карро артилеро алиадо енцима. Пунто калиенте контролado. Ох, че трябва. Два малко трябва. Малко ми оставя бомбардиро да взема и тя играта свърши. Аре бе, а тя беше до 2.24, нали? До колко беше играта? Колко точки бе? Еми ето, 2.24 трябва да е. Ние сега ще бием ли. Аре, а, нещо не свърши. Майка ти. Тем за пица, бе. Гост-килер, кой ги прави тук? Направим разказ за играта. Че ли го намати то? Тикат мене. Скат ме. Дала му резултат, не можеш да го направиш. След две седмици не игра. След две седмици не игра, му резултат не можеш да го направиш. Дай на те разбе. Колко са? За мен беше цял живот. Чувствах се, все едно съм в каменната ера. Да. Внимай, ако прикаш, мой майта чуват. Но знаеш, че после му да гледат, какво сме качвали. Така че внимай, какво говориш пред хората. Не, не знам дали да чуват. Мисля, че само ме чуват.
Da, se vede ca toate nenormale, pentru că spre casă am... Isi pri casa isi odgovara sam bati uđaček. Da. Da. Isi ka to mnogo za ban. I ti. I pa ono resa čo. Ne, kazu na moni. Sto procenta žika to ček nije dobro. To treba gledam, to od našta partija. Ajde, kapturado. Dobre, ca nas, ve. Ihte, сега си прав... Аз бягам, бе. Не ме е интересно се на едно място. А ще трябва да се гмуркам. Къде? Аха, видях я. Мал трепа. Много ме кефи да скачам тук, като не е нормален. И да си кура само. Аре, бе. Ева ми е. Ех, за малко. Ах, то може удалети, май. Що е? Що така ма взяви? Пиленци. Ела те, пиленца, прибатка. Да ви го начукам, сладка, сладка. А, те са много бутове. Не, те са много зян. Se zabea stignul malcu, știa că era scârt. Care e? Care este? Da, ce se bea în drugul tău acolo. Eee, o să te-ai miniacui, bă. Da, te-ai filizat tu neacrei. Ah. Не видим педерас. Що не е играче, бе? Що не е играче, къде са всички? Честно, къде са хората? Дали е нов код? А, поеде. Брат, лей. Тук му трепаха добре с уминистри с карти. Забравих, че тук само трябваше да съм редят с уминистри си. Къде е, бе? Аз не мога да уча този дрон. Добре. Майк ти деба. Или сигурно ще ме следят заради псовните, които казвам. Ще катом. Ти ще ми е бъд играта. Расист. Знам, ясно съм. Кажеш две думи и вече си расист. Така е, мяко бе. Аре бе, никой не съм от. Не видим педал. Не мрат. Как зад мене бе?
Exact mine, mi-e plenți. Deci m-am ducat. Стрелям тук на празия, който получа. Смениха пунктото калиенте, да? Да, пунктото. Пунктото калиенте. Граната за всички. О, та граната много гадна. Една така... лилава. Да. Това е нещо много сатурен, да? Перегоняваше. Преди май го нямаше. Добре, пич, видяхте, спокойно. Не се вълна. Ще мреш. Вътре като са бутна, човек направо ма с нервят. Ей. Мога ги задържам тия гранати. Ай, пункт от калиенте не е там. Деба, мама ти. Тъпа, деба. Гейска, бе. Аре. Ах, тя майка ти. Путката тъпа, бе. 19-9 съм сам. Ти са гмурни, педалчето ти долу. Обича да прави гмурка. Обича да прави гмурка, не са затворени. Учи. Аре бе. Аре бе, пленци. Ела ми тука. Това ли ти пише? Да, някой ти плясна плесник. Много сте негрите, бе. Много сте, бе. Направо. Браво. И ти се качва един от страните и сега ще взем. Защото го видях как се качва тук като. Тако. А, къде е пак? Не мога да видя. И от другия грей. Паникъл съх се. Още един мей се кача. Да. И един със сейн дрон, мей. Този стоп тъп самолет на врага драз. Коста. Панна ли ти? Аз не знам какво прави паладина. Да. А, това дет седиш във въздуха и ги стреляш, но? Ей, пак пусна на това тъпото. Майк! Чни ме, бе, тука лягам. Добре. Нима видяха къде съм. Добре. Браво. Аре. Що ми ги взе, бе? You're so bad, man. Аре, аре, гей. Бах, направо ги разкъртих тук. Аре, още един негари. Добре, хеликоптер. Ух, майка ти, сега гледай какво стана, бе. Ще го едат. Не. Гледаш ли? Гошко го пусна.
Punto caliente asegurado. Vamos a 11. Punto caliente disputado. Vătre. El lac. E da. E has, nu văceam pe... Și sau strelam, nu? Ias. A, nu mi s-a digat fana gore și bă, da. Vamata nu trepă, e nu s-a ștepedat. Mai, că te fuc. Nu obiceam de busu. Nu am nu știu. Stăm în gula unde o stă. Dobre, era scătame. Lele, cu-i prea gos, killer. Da, vedea go. Точно, ей, кога направи 40, гей? Не ти вярвам. И ти не знаеш как. Чаем. Чаем кой ми даде на суминиструс. Елите. Елите, ама майка си. Радари мейч ми даде. А, някакви очила. Много яки. Та си ктура. Нече. Нече се виждат пред тази каска, ама. Да. И нямаше. И направих и намерих тия очилата, където на това. Взех очилата и има и два рога. И служих с рогите от страни. Виждам бахо майка, че ще направя нещо, което ще бъде. И бих мога да направи. А знаеш ли какво видях на един на трахета, за какво беше направил? Ко? Беше ти направил баш това, но също като като на порно хипли. Аз много знам как е на порно хуп. За коми е, аз като си имам приятелка порно жкле. Е, и аз не мога издържа, ама не съм в порно хуп. Не знам. Леко, това е любов. Не. Чапас. Изобщо не ме кив. Я сега не знам къде съм емирал. Бич. Стига, бе. Та чапа е моя. Диш, чап is mine. Испански. I'm Spanish. Are a case at your horror. Carolier to no my cave. Caresa, ve? As long as I don't check the chum caresa. Как ми, точно как ми лагна, само да го плясна и ми лагна, човек. Много гадно. Май говорим да за един същ човек. 100% ще му хареса. Представяш сега на суша я разбира български. Не. What the fuck is то човек? Време ти. Тебай пред мене ще седиш. А! Взех си гранатите и сега хвърлих на ново. Знаеш ли какво номер? Вече няколко път става хвърлям гранатите, изведнъж ще гледам как го фаща и почва и го хвърля с ръката като на...
se sracată să nu fur la granat. Спяха, ма. Не знам какво стана. Стига, бе. Не знаеш, че не съм ги. А, бойни. Викам, не знаеш, че не съм гей. Ама май нещо не ти стана смешно. Ух, майка ви да епа. Добре. Ух, някой с един задия граната като. Но предият идват. Купил ли си тубичка с вазелин? На всеки случай. Какво правиш ти тук с снайпер? Педал. Тук някой пасира. Добре, достатъчно е. Да, но стъпи. Дразнат ме много. Утка 900 от тъп снайпер. Ще е педалчето. Тя не видим, те много ма дразнат. Добле баха. Баха конфирмада. Мри бе майка ти да е. Мри бе майка ти. Така ста. Да е ба. Педал че ти да е. Колко съм борис то идиот. Чудесно. Ей, 100 човека сте. На... на Бетуса. Се acerca un paquete de ayuda enemigo. Los enemigos encima, a cubierto. Как ще наводят тя гейлове? Ха, тук взех с граната. Вършала се. Виждам ги. Ете, тя са най-лудите. Тя са майстори. Ти с тях не можеш да се вариш. Те са... друга класа. Направо са ме изнервили, човек. Уф!
Направо. Нечи другите са някакви експерти, ама. 15-17 съм аз. 16-16. И мен е така. Мен е така, че няколко ни идват. Добре, 50 леви останах. Ааа, ей, това е лесно. Видях. Чакай се. Ще бая ема да свърши, пич. Чаква моя. То не видим я. Мадразни тук. Къде то не видим я. Исках човек да направя някакви луди неща тук, ама... Добре, машина. Пак аз се участвам тук с гранати да играеш. Ба, не, излизайте ми още хора. Малко сте ми. Баха конфирмада. Баха конфирмада. Деба, гея ти, деба. Что губим бе? Ще кажа, что губим, никой не взима чапас. Стреля. Ведь я сам нубове. Аре, поняли, ты можешь. Узнай, кого фрага са. Много от малко. Да. Това е някакъв добър играч, блей. Добре. 50 лева машина. Браво. Дум, ко беше? Доминио. Дай малко Доминио. Браво. Точно като за теб. Абе, изобщо дали ме гледат някой? Изобщо ретрансмитиран ли? Ти можеш ли да ме видиш? Не бе, с телефона. На линка като цъкнеш, бе, дето съм пуснал там във Фейсбук. А, добре. Знаеш, кой искам да се правя вкъщи са? Да строя един сървър. А? За кого? Запазвам игри, филми и такива работи. Ма вътрешен сервер, само за вкъщи. В мрежата. И така му гледай на телефон на всеки.
Яко. Стев чуй поле с прат шкафчета това онва не сте сървари мали. Човек, играта ми много е загрява. Ай. Не знам, а в играта в това само ми се чува как смъркам. И как се говоря. Къде е? Вътнаца. Аре, окей. Аве. Не знам, а... Но джойстик. Наистина. То джойстик наистина съм го щупил, да ти кажа. Замерника. Малко такова. Странно ми е копчета. И четрака нещо вътре в джойстика. Ме бах майката за един ден. Но... Да бе. Имам един. Аз ако има два ще ги хвърлям и двата по земята. Чай, сега ще взема другия. Използвам с... От ръцете не ми е падал, обаче... Не, сега ще ми пусна от вулкан отгоре. Знаех се. А, ти ако брат само на Чарли тук. Толко го изненада, сигурно са на Акъм нещо. Още не съм го видял, рефлексите ми са като на стара бабичка. Какво правиш тук, майка ти да еба с тия хеликоптери? Като се еш базата, човек, какво ще вземи? Вземай нещо, трябва да вземи пцето, човек. Бързи. На цефу. Тъй като ме видят колко съм бъриш, почнат да ме следят. Шиката е. Пак Георги ретрансмитира. Бро. Глебе. Ме е мадразно, защото това е нещо не можеш да пускаш. Това е едно от най-гадните. Ще ми смала с цвето. Seguro.
UAV está en línea. E cu top, ea, că e sili. Văd că e. Noi m-au trepat, eu zi. Eu îmi jaluc zi-mi și. Cospreva. Nu vrei ce... Da, să-mi naftor mesul. To je naše. Da. Tenemos ventaja. Tomamos Bravo. UAV enemigo en línea. Watch să drasă zima țeve. Gli, negara ce te e patăm te e Tomamos B. El enemigo toma A. Hemos perdido Alfa. B, seguro. El enemigo tiene Alfa. El enemigo tiene Bravo. El enemigo toma C. Perdemos Charlie. Sistema pirateado. Visores desactivados. Perdido Charlie. UAV enemigo en línea. El enemigo tiene Charlie. Tepa. Pone acá. Cosa de cosa resucharó. Hemos perdido A. UAV enemigo encima. Ia, joystick-a mea, bravo, nu uite ce-o n-ai atât. El enemigo tiene C. Ce-o udu bogare? El enemigo tiene Bravo. Și gole pe Stix-ul. XS1 Vulcan enemigo in camino, a cubierto. Tomamos B. Guardem enemigo encima. Da, tam ce-o. Pony mo, știe m-a strălat pe neacă. Este ne-am mod de mă trebuie. Mai, că te devă. Dobre, bă. Sau un helicopter ce ta zmeam de greu. Pe era scarat. Să spăt nu azi. Păi n-aș știi că nu mi-i rad. Păi ne-i vzimat, ce e cânștu. Ce-s mai bă? Masă putem mă apăra niște toc. Ah,
Ale checkpoint sa chak tu ca si un tiare. Spokoj sa. No se para tamto. Aina ci. Nu am e șans. Nu sper a fărlă bun. Tu la pazite de la. Crede. Natu, ček, natu. Zehov. Hajde. А, ти кът нашите приятели ти играят ти така. Няма нямаш доказателство. Аз почти съм стигнал през Стихио 2. Ай, човек, чупим се джойстика. Не, копчета не. Послежи към някото джойстиче. Не, искам да го сменям никога. €50 са, човек. От моите остава прозвучава се едно за тебе. Това са €5. По €5 са. От моята остава се едно от твоята да излезне по €5 са. Си бил по същия начин. €3000. Защото ти €3000 не взимаш. Все пак, моето момче работиш в Сертранс, не... Това са ново нещо. Не знам какво са ново чекам. Аз затова да ком шефчето малкото. Даде ми суминиструс. Да, бе. Набрал съм машина. Аз пускам бомбардеро и гледай какво става. Гледаш? Добле баха съм направи. Problem. El enemigo toma Bravo. PM, listo. Pak imam bombardero. Ih, šim vzemi šim od trip. Majke ti pedalska, ve. Gleko sta, pak bombardero.
Кога направих тоя път? Тоя път направи разкатах, човек. Не знам, на мен ли така им се стрели, тя са много слабички. Нека се възползваме, каже. Дага! Кой е твоето любимите? Reconocimiento con UAV a la Bravo seguro. UAV aliado encima. El enemigo toma Charlie. Hemos perdido Charlie. Es un trepa. Vamos a buscar. C seguro. Es que ya quedé lejos. Bombardero. Bombardeo aliado en camino. El enemigo tiene Charlie. Marcando coordenadas de paquete de ayuda alfa, seguro. Está de grano, bro. Que no es grande. Toma B. Какви бомбички? С лака ли бе? Аз... Толста бомба направо разкъртва. Ме е така. Но отдалече нищо не може да направи толста пиратка. Стига... Pompi. Hemos perdido A. Viene un ataque de misiles aliados. Hemos perdido Alfa. Nuestro UAV está en línea. Tengo máximo un ataque. El enemigo ha sido seguro. Resetíjate esa duita, monte ahora. Виж как го направих това, как го взех. Оня как се скри. Машина съм. Томен и дефендан лас бандерас. Томамос те. Hemos tomado el control. Lanzando paquete de ayuda. El enemigo tiene A. Marcando coordenadas de paquete de ayuda. El enemigo afectado por PEM. Seguro. Secuencia de desocultación de Warfare activada. Solicita ayuda. Tomamos Bravo. PEM listo. Lanzando paquete de ayuda. Enemigo afectado por PEM. Equipo y movimiento de EXO desactivado. Bombardeo aliado en curso. UAV aliado encima. El enemigo toma B. Hemos perdido Bravo. UAV a la espera. Enemigo afectado por PEM. UAV aliado de EXO desactivado. Agencia de desocultación de Warfare activada. Solicita apoyo. Bravo seguro. Nuestro UAV está en línea. El enemigo toma Charlie. PM, listo. Alfa, seguro. Hemos perdido C. Bombardeo listo para órdenes. Enemigo afectado por PM. El enemigo tiene Charlie. De EXO desactivado. UAV aliado encima. No.
Ca smetleada. Carro artillero aliado encima. Perdemos alfa. UAV aliado encima. Hemos perdido alfa. El enemigo tiene alfa. Bombardeo aliado en curso. No es nada glico, está cerrado. Nuestro UAV está en línea. Enemigo afectado por PEM. El enemigo toma Bravo. De hecho, desactivado. Paquete de ayuda en camino. Tomamos A. Ahí van a fumar a un bicho. Seguro. Nuestro UAV está en línea. Dron de asalto aliado en acción. Perdemos Bravo. Ah, tomos están en tu canal. Marcando coordenadas de paquete de ayuda. UAV aliado encima. Siento con UAV a la espera. Warbird enemigo detectado. Ay, como que flesen chiseles. Nuestro UAV está en línea. Tú caes en. Busca si me acá. O perle con. Chico, flesen chiseles. Hemos perdido alfa. Se echó a de ver. Desactivado UAV aliado encima. Perdemos B. Na B tu sali. Bombardeo aliado en camino. Hemos perdido B. Ne znam kaj je upusno, nešto. Na B je upusno, ne? Na B je upusno. El enemigo toma C. Ya, o sea. A seguro. ¿Qué debe? El enemigo tiene Charlie. Nuestro UAV está en línea. Secuencia de desocultación de Warbird. Ya estamos chiquitos. Vamos a rascar. Ay, ni esta gra se me muy dobre. Paquete de ayuda en camino. Ah, son mi da rascar. Aha, se zih това докато ти... Не бе, аз им зих ато докато си ги трепих. Съм се усетил даже. Легнали са така. Са легнали и те не знаят. Дали не направих трепля баха? Не. Матер мата ги оттрепах. Дали ще ма дадат мене как ги трепля тремата? Глед, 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 не знам. Ех, не съм аз. Ето, това звяр не е... Аз бях 28 нещо си. О, добре, бич! Що е? Добре. Кво ми даде, човек? Кво ми открива? Браво, жец. Кой е това тъпо оръжие?
Nova. Ne, благодаря. Punto caliente. Momento en San Push. Ne. Topa. Și trebuie un țigare. A, etva mai ne vește mult urăje. Ne vește mult. Care e? Nicui nu capturat la punctul caliente. Punto caliente disputado. Şi unde-i strah de? Te-o ducat mă la țele. Şi să-i de doua plesnic, hai să... Sau... Не знам, а та игра не маки. Но умрем. Контакто junto al депозито циклонико. Dore. Junto a los depósitos pequeños. Da. Dore es un. Regules. Mami, me suave. Corre, vesela acá. Me han disparado. Normal. El enemigo ha capturado el punto caliente. Punto caliente. Está segredo. Como que son chovos. Să igre efect. Punto caliente identificado. Ne mă bol fara ce da să igra. Uite, nu se igre в тим. Dar не букерах тук. Punto caliente controlado. Bore. UAV enemigo. Nu sunt tia să igre. Чувак, как может? Se acerca un paquete de ayuda enemigo. El enemigo ha capturado el punto caliente. Punto caliente controlado. UAV enemigo en línea. Se acerca un paquete de ayuda enemigo. El enemigo ha capturado el punto caliente. Sistema pirateado. Visores desactivados. ¿Qué es esto? UAV enemigo en línea. Те моите не знаят какво е това пункт калин. Той бяга на всякъде.
capturado el punto caliente. ¡Calor, cúbranme! Мисличко е капитирал. Освен че е лъче. Ала кликнем някъде и ние. Да им това. Та! Може да е много забавно. Е като това например да видиш. Аз бях това дете. То сигурно беше много забавно там. Да. Съм най-добрия. Аз съм непобедим. Представаш ли се? Това най-шко ще го накрада. Да пусна тайното оръжие. На гост килер. Знаеш кое е тайното оръжие на гост килер? По-добър от мен искаш да кажеш, това ли? No. Това съм го правил много пъти. Те май ти хареса да се дупиш. Не мога повярвам. Всички. Не, аз то лазя, не съм бил толкова либър. Дало бе, сега кликна ясна. Vengador. Što je? No se agresen. Ja se uspokoj malo. Agresiv, kompleksni. Reče privedik. Aha, skuzih. Е, сега е тук клекам. Ма трябва. Най-интересното е, че ще гледам само в една посока. Добре баха за. Не знам къде. Интересно.
să dai. N-ai interes, nu te ce ghibim. Ne, играта на бъгна, нали? Разбираш. Ох, какъв резултат. 10:36. Оу, oh, yeah, motherfucker. Дигнах през тихил май. А, не, 40 експириенса да дигна. Ми отворил някакво ексо. Малко ми остава. Много малко. А, я дигнах през тихо. Сега ми падна вече това, къде е от точно от моя. Маса информация, у них е перманентни. Спри, бе, излезни от играта, молеца. Ахенте, през тихо. Знаеш, кога си се избера? Не, кога си избера? Рачас де пунто, след кога си избера? Ти кое избра? Аз взех това моето си, къде си цъкам с него. Ама къде трябва влезна да го взема това? Не, ти давай там конфирмирай, то ще ти каже. Да, и после къде принципал, секундари, аптито, тексо, лансадор, ексо, комодинес, вентаха, оно вентаха. Нямам субфусилес. Имам секундария и принципал. Nu ai volta atras. Entrare în prestigio. Soldado 1. Cărți. Cărți. Mașină. Oh yeah. Някакви яки кубинки ми отвори. Чакай сега малко. Чакай, че сега с нагласям всичко. Оу, е, мадафака, аз сега си ги имам всичките оръжия, знаеш ли? Да. Не, това оръжие го избрах, сега го имам.